Какво ще направиш, ако някой ти даде 100 000 лева? Аз ще ви кажа какво. 99% от хората ще ги похарчат. И то за изключително кратко време. Но 1% от хората ще ги инвестират в нещо. И ще направят така, че тези 100 000 лева ще се увеличат многократно. Ти от кой искаш да бъдеш? Задай си въпроса. Парите не ви променят, а просто увеличават това, което сте. Нека да кажем, че сега някой ви даде 100 000 лева. Какво ще се случи? Ако сте свикнали да ги, след като получите заплата до 3 дена тези пари да ги няма, се получи точно същото и с тези 100 000 лева. Може би ще останат за около няколко седмици повече, но ви гарантирам, че до края на месеца или до края на втория месец най-късно тези 100 000 лева вече няма да са в сметката. Няма да съществуват.